Здравейте, аз съм Камен. Искам да благодаря на всички хора, които ми помагат в този момент. Специално искам да благодаря на семейството си, на всички от екипа на стартъп, които правят възможна тази кампания. Също така на всеки един от вас, който ми помага в този момент. Искам да знаете, че тази помощ е изключително важна и ценна за мен. Предстоят ни от най-светлите семейни празници, а именно Коледа, Рождество Христово. Това, което искам да споделя с вас е, че едно от нещата, на които ме научи болестта, е, че най-важните неща в живота са тези, които обикновено пренебрегваме. Това са хората около нас, най-близките ни, семейството ни. И бих бил щастлив, ако всеки един от вас се даде възможност да бъде с най-близките си хора, със своето семейство. И искам да ви пожелая ни много, много светли и весели празници. Благодаря.